Здравейте, приятели! Аз съм Бол Петров и както сте разбрали от заглавието на това видео, днеска играем Слитерио! И се казваме Благо, изиграх една игра, много ми хареса тази игра. Виждал съм я и преди, но мисля, че играта трябва да се завърне. Погледнете колко е готина! Събираме точки. Слитерио, играйте я. Така, нова поредица, хора, нова поредица. Това е, трябва да е много лайкове за тази игра. Много лайкове, разбирате ли. Трябва просто да пръснете лайк бутона, да го смачкате, да го пращате в болница. Все едно се връща от война в Ирак, брат. Така, това трябва да го направите. Задължително. За да виждате. Усрахме се. Дока вече се надрескахме. Мале. Всички, които сега ще помислят, че играта съм я инсталирал от някъде. Не, от Google. Просто. Цъкнах F. О, тук ще я да го. Тук не успя да го отсръгна. Не, няма да говоря на цигански сега. Мога, повярвайте ми. О, какво е това? Буждаещо. Самичко. Ще взема. Ще да изя. О, да. Видяхте ли, хора? О, ма съм бил много добър, бе. Я е този, дайте да го... Ууу, тук какви са... Тук обаче... Тук се усрахме! Той на... Оу, видяхте ли какво направи той обаче? Ние пак сме някакви дребосъци обаче. Правиме го! Правиме ги! Това е новата ни поредица, хора. Дайте лайк, ако искате и на Агарио. Агарио, кой в днешно време играе Агарио? Това ли се питате? Ма много съм добър. Ама чакайте малко сега. Аз чакам този да умре. Може и да умре. След време. Не ме замотавай. Не ме замотавай. Е, нямам повече. Нямам бързина. Аре, брат, няма ли да пукнеш? Аре, няма ли да пукнеш, бе, да си взема малко аз. Пукни се, май френдо. Нищо пак не успяхме да направим. Чето да го преследваме. О, не, твърде малки сме. Не, той се замина. Не. Трябва да го настигнем, знаете. Не. Дайте да не използваме от булстовете, а да се нахраниме. Да се опитаме да не булстваме. Трябваше да бусна тук, обаче нищо не успя. О май каш, колко е голям. О май каш. То не е много да ме замотае. Ако имах малко повече буст. Не. Аз си отидох. О, не. Не. Това защото ти беше да ме убиваш. Аз бях малка змия. Съвсем маничка змия бях аз. И те ме убиха. Потрошиха ме. О, не. Фак. Само не знам как да си сложа такива скинове. Ще сложим някой ден, хора. Просто дайте лайк на тази поредица, ако я искате. Ако я искате много, дайте лайк. Ако не я искате, напишете в коментарите друга игра, която да игра, защото не искам канала ми да е само Clash Royale, примерно. Ако искате да гледате само Clash Royale, в смисъл, аз главно качвам на Clash Royale, обаче не искам канала да ми се води Clash Royale.
Е, това вече беше. Добре, дайте да не се прецакваме и ние, и да не прецакваме никой друг. Просто нека си играем, знаете ли. Да гледаме нас обаче не ни прецака. Целта ни е да стигнем 1000 точки. Знаете ли какво може да завърнем една поредица на по-голямо, по-малко в Google, дето с търсенията, кое е търсено повече, знаете ли, да може и да върнем и нея. Ако искате, дайте лайк, ако искате, не, напишете ми просто коя игра искате. Rocket League мога, CS мога, но може би не сега, защото те са по-такива игри, в които се задълбочиш и да играеш. Давай, казвайте, която искате игра, аз ще я разтъкам и ви обещавам, че... О, какво е това? Трябва да го стигнем. Е, не мога да го взема. Не мога да го взема. Трябва да го взема. Усещам, че ми даде... О, колко точки... това ми харесва. Уха, какво направихме тука? Ние ли го направихме това? Мале... Колко точки сме? 1400. О, че съм добър. Ох, че съм добър. Ох, леле. Ох, леле. Дебели сме. О, най-накрая съм малко по-големичък. Най-накрая съм малко по-големичък. О, 3000 точки, хора. Трябва да се внимава с такива точки. Можем жестоко да се прецакаме. Само трябва да го увиеме. Само трябва да ги увиеме. А, не, не, няма да рискувам. Загубих достатъчно точки. Е, тая вече е. Тя сама се блъсна. Отка е много готино, обаче, като сме големи. Оха. Какъв кеф, хора, да сте големи змии. Какъв кеф само. Тази обаче е още по-голяма. Тя е по-голяма от мене. А, не, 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 няма да рискуваме. Няма да рискуваме. Без това загубихме достатъчно точки. Я. Какво ще ми се правиш на много отворена и ти? Та игра е много забавна, между другото. Така като ти малко по-голяма е доста забавна. Малката! Сълзички! Не! Не! Оу! Сълзички, хора! Сълзички! Трябва пак да станаме големи. Нали? Дано пак да станаме големи. Оу, тука ги смачках! Етката... Е, не мога, не съм толкова... Е, та кума е обаче... Ни, гледайте как яде лакума. Лакума, хора, лакума. И на това му се вика лакума, змия, ще минам... Е, така... Оу, тука какъв сблъсък стана. Не знам как играта реши да... Ние се блъснахме глава в глава. Не знам, що ги дадоха на него. Така че дайте лайк, ако искате още клипове от тази поредица. Естествено, ако не ви кефи, не давайте лайк. В смисъл... Дайте дислайк, всъщност, ако не ви кефи, в смисъл, самата поредица, защото аз трябва да знам дали да снимам на нея. И му да ми кажете някакви трикове и други такива игри ще играеме. Citario, DPO, Agar.io. Ето най-такива, най-интересни игри, хора. Но естествено не искам да си кажа, той ще играе само е такива браузър игри, като Clash Royale и ете. Аз искам да играя отичко по-малко, разберете ме, хора. Искам, ако кажете вие, веднага почвам по рейса на GTI 5. Ако кажете, веднага почвам. Не ми пречи да почна.
Обаче ме е страх, че може компютъра да не го издържи това насилие, което ще му приложа, ако снимам на GTA 5. В смисъл, то аз когато играя GTA 5, е така по принципа си играя рандом геймплей, не забива. В смисъл, не пада под 50 FPS, защото аз съм го локнал на 60, не знам що не ми дава си го направя на 60 FPS, нали лок. Не знам що не ми дава. И то това зависи от херците на монитора, естествено. Не знам. Нещо нета ли ми умира? Не съм сигурен. Дали нета не е проблемен? Но, днес ще има влог. Определено. Има ли край? Чакайте. О, какво ще стане, ако се блъсна? Фак. Ами, иначе нищо не става. Така, ние сме горе-долу по средата в момента. Да, всички са по средата. О, тук ще вземем точки. Колко супер. Така. И от тук ще вземем, и от тук ще вземем, и от тук ще си вземем, и от тук ще си вземем. И казвайте дали 3000 точки са много или са малко. Защото аз нямам и на идея дали... Като гледам то сам колко обаче, май не са много 3000. Тъпото е, че при буса ти взима от точките. Мисъл, взима ти от дължината. Да, това е тъпо, че ти взима от дължината. Ето са вече, ако не го... как се засили! Ах, как много се засили! Добре, хора, надявам се този клип все пак да ви е харесал. Ако е така, може да дадете палец нагоре. И да се абонирате за моето канал, хора. Това беше този клип. Довиждане и бай-бай!